колега Ивайло Димитров ми дава знак, че трябва да поканим Мънки, ако обича моя колега Мънки да заповяда да уважи нашите първи гости. Добър вечер, мене, дами и господа. За мен е чест и удоволствие да сме тук. Честито пълно пролет 2019! Сгоди се, аплодисментите са вас, дами и господа, прекрасни. Първи музикален поздрав, разбира се, за Цецо Мацолов, Аир, специално за най-добрия организатор тази вечер. А поздрав също така от него за всички вас. Приятно изкарване на вечерта с една готина, наистина нова песен от мен за вас, за всички людей. Честито първо! Коя ви любимата песен от репертуара на Наси? Защото мисля да го покараме. Добре, песента, обичам те. Уважаеми дами и господа, даваме старт да покана леко по леко, малко по малко. На сцената вече при мен моят колега Наси. Може ли ни аплодисменти за Наси? Те обичат твоята песен, обичат те. И аз си обичам, може ли да ни изпрещам това? Естествено, ние. Добър вечер на всички приятели от мен. За нас е чест и удоволствие да сме тук тази вечер. Аплодисменти за мира, страхотна. Така, следващата участник един. Така, следващата принцеса и участничка. Аплодисменти за Богдана! Чакаме Богдана. Окей. Богдана ли сте? Аплодисменти Богдана, дами и господа! Айде, пейте си! Тактики, ръка, тъски, тактики,
Богдана, дами и господа! Така, може ли предварително малко шум за следващата участничка? Аплодисменти точно сега! Веси! Това е Веси, дами и господа. Ре! Веси, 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 следващата, която очакваме на тази игра с нетърпение, име, чакам има. Ива. Нас се направи песента Ива е много дива. Айде Ива, Ива е много дива. Айде Ива, Ива е много дива. Айде Ива, айде Ива, Ива. Айде Ива, Ива е Аплодисменти се има! Така, следващата участничка, дами и господа, е Стефани! Айде, Стефани, продължи да пие коля! Красота! 16 тона! Стефи, де! Красива, красива. Браво на Стефани с една уникална красива рокля. Сигурно следващия изпълнител, участничка, която се преграда, се казва Ивана! Една история за нами, с килограми ками, палим се тъмъсата, карам възгави, сексито ме глади, сваляме тъчани, се малка гани, чучучу пати. Сваля се ми гори, не само ти, Ивана! И така, Борил, колега, вкусил нощи да вода и аз. Кой е следващия? Делина. аплодисменти за Нелина! Делина! Айде за Налина, фа минор, колеги. Нещо хубаво, яко. Фа. Нелина, със тебе ще правим комбина. Нелина, тебе брати ще го правим комбина. Нелина, тебе брати ще го правим комбина. Нелина, тука има беше года бате. Борисовете са Делина сега! Лора е следващата участника. Може ли аплодисменти за Лора? И за Лора имаме песен. Лора като тебе няма втора. 1, 2, 3, 4. Лора като тебе няма втора. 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 Лора, дами и господа!
Следващата участничка се казва Глория. Yes! Това става въпрос. За Глория. Имаш ли нещо за Глория? Наси ги знае. Би мажор е за Глория. Би мажор. Ело при мене, искам нещо да дам. Всички да са чудове на вирка. Ело при мене, искам нещо да дам. Всички да са хвати на вирка. Ело при мене, искам нещо да дам. Всички да са хвати на вирка. Ело при мене, искам нещо да дам. Ело при мене, искам нещо да дам. Антилопа и газела са целела. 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 Глория! Значи от тук се догъл. Си върви микрофона. Ще чет на копале. Следващата участничка е Богиня моя, Богиня! Свети за Богиня. Фантазията си ли бао, докато се сеща, нали така? Така ми се беше. Какво става? Там са таковата хората, които се занимават. За Богиня мисля да направим соло барабани точно сега. Айде, покажи се! Ашла? Абраbuka! Danse locali. Tiro clavo para mim! Você é claro para mim! Tu has to jump down, Bogina moja! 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 Следващата участничка, дами и господа, тя се казва Мария. Може ли да ви чуя за Мария? Мария, Мария, за тебе ще си смия. Мария, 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 за тебе ще си смия. Мария, само тебе. Мария, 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 Мария. Чуй се, Мария. Мария, Мария, Мария. Чуй се, Мария. Мария, Мария, Мария. Мария, дай я сюда. Следващата част. Памела, но не явно се. Памела! Чакай. Има. Памел, дай я сюда сега. Пами, Памела. Пами, Памела. Памела, Памела, остръвите Памела, Памела, остръвите. Искате ли песен за Моника? Не ви чувам. Искате ли песен за Моника или да си ходим? Тантика, рика, Моника, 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 за тебе си на хармоника. Моника, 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 ще се купа за ръчите. Моника, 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 за тебе си на хармоника. Моника, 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 Моника. Супер! Имаше
не повече от 30 секунди. Много са участници. Аплодисменти за следващата участничка. Ей така стоп. София! София, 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 тебе прави ме фуния. София, София, харесваш ми, няма да го крия. София, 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 дай ме за тебе крия. София, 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 харесваш ми, няма да го крия. Аплодисменти за София, красива е. Следващата участничка е Кави. Аплодисменти за Кави сега. Уа, колеги, Кави, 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 Ти моги да си зове, душата си ми взела, и то си застине. Кави, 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 Ти моги да си зове, и душата си ми се. Кави, дай го сюда, страхотно. Следващата участничка се казва Памела. Готова ли си, Пами? Преди малко знаеш какво казвам? Пами, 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 Памела. Пами, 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 Памела. Пами, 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 Памела. И така, Мария се казва следващата участничка в конкурса, моля вашите аплодисменти. Тук е момента, в който мисля да си сия. Този поздрав е специално само за Мария. Само за Мария, само за Мария. Ладила да бия, няма да ти бия. Тук е момента, в който трябва да се сия. Може цигара, може куми. Само за Мария, само за Мария. Само за Мария. Мария, дами и господа, красива. Следващата участничка е За Белка